Това, което казва, и аз съм така голяма част съгласен с това, че всъщност децата до сега виждат възраст в така начин тета вълни, нали, и лесно се програмират, т.е. лесно помни чужди програми, така флашките на бабата, които искат да делат. И също това твърди, че ние възрастните, нали, като цяло, освен в медитация, нали, постигаме тия тета състояния при загиване и при непосрещно събуждане. Т.е. неговата препоръка, примерно, ако искаме да утвърдим нещо, което искаме да се случи, нали, така да се каже, наистина да го програмираме да се случи, нали, това би станало само в момента, в които сме в преходното състояние, което вече преспахваме да запинаме. И това подобно всъщност това, което София каза за когато зададем въпроси, ние реално ги получаваме в тета си, в нали, това е отрязък, който е да, със света вълни. Да. Също моят проблем е, че малко така... Проблемът е, че го задряхте... Да, вече за тях. Точно това е. Проблемът е, че аз получавам отговора сутрин много рано, обаче докато стана, аз вече съм го забравил. Да. Тоест, аз и това са много важни решения в живота, които проблем залягам и не мога да го реша и сутринта, убедена съм, че го знаех и докато само се раздвижи и се събуди, той изчезва от такова. Значи китайците казват, как да си слабо химикалка, химикалка е лист до тебе. Ема не си момента, когато се отвориш очите вече, че си в... Да, ти поуспиш, значи ти това поусещаш, разбираш го и го забравиш, докато станеш и го забравиш. Така, значи китайците казват, че и най-слабото мастило е по-силно от най-силната памет. Мисълната работа е да създам навик, до мен да има. Нещо записвам. Да, както... Второто нещо, когато съм в това състояние, аз командвам до някъде себе си и казвам сега листа и химикалката. Аз също от вечерта си казвам, аз знам, че тази сутрин ще дойде такъв момент, нещо трябва да бъде до мен. Давам два примера на двама души, които познавам лично и съм го чувал от техните уста, а има и книги по този въпрос. Единият се казва Морис Бежар. Той направи 112 балета за своя живот. Всичките бяха сънували. Предния ден си пуска музика, която го вълнува, и на другия ден пак музика, и на нея заспива. Тя се върти, докато той спи. Това е една плоча, грамофон от старите, имаше дуал грамофони, и пак тръгва същата плоча. Пуска си един Стравински, той си извърти тихичко, тън-тън-тън. Сутринта се събужда, той вижда целия балет. До главата си има листи молив и той веднага записва всичко. Той пише се с молив за балет. И неговата книга се казва така, мигове от живота на друг. Той не вярва, че това е той. А всъщност той е правил точно това. Този човек е Пол Маккартни. 90% от неговото творчество е родено на сън. Това е за боля Крагори, извинявайте. В неделя в 3 часа. Да. На 112 може да си. Нормалният Пол Маккартни. Той е за него е 4 сега по старото време. Да, точно! Той е старовелец. Не си спил слайка, да? Така, а вторият случай е с Пол Маккартни. В момента, в който той като млад, нали, чува някаква музика, веднага става и записва. Свиря на китарата и при себе си има едно магнитофонче с стари, от тези ролковите, с един стар микрофон, тогава е бил модерен, нали? И веднага записва първото, което чува, с китарата той свири наобратно, с лява ръка, дърт по струните, с дясно, обърнете само и струните. И една сутрин той се събужда последния начин. Това съм учил в прав текст от него, беше в Питсбърг, в Пит университет, лекция. И този професор, който го беше поканил, явно негов приятел и участвал в някакви записи в Америка с Битълс, и му каза, вика, Пол, кажи и естъдей, как си го направил. Да, ми вика, това е много интересно. Една сутрин се събуждам и чувам това ти да дам, само това чувам. И това, което записах, беше Scrambled Eggs. Пържени яйца. Scrambled Eggs. Така да го запомня. И понеже нямах нито китара, нито това, веднага отидох в студиото и си го изсвирих и почнах ти да дам, свиря си го на китарата, влиза, вика Джон, който е Джон Ледън и казва, какво е това? Ами, аз така го нареках Scrambled Eggs. И Джон по това време, вика, нямаше приятелка и първото, което му изникна, беше продължение. How I love to be between your legs.
Хамбодекс. И това казва. И казва, ето това е. Това е текста. От тук нататък сега ще допишем всичко останало. И към не деве човек, това е лирична мелодия. Не бе, това е по-бунтар такъв. И както и да е, най-накрая става и Yesterday, песента. По този начин нещата стават. Виждате, че творчеството е свързано с медитацията, т.е. съня. Така че това е една възможност, която може да пробваме. Това е първите стъпки в съня. Ако тръгнете по този път, ще видите резултати. Една седмица отделете за това. Казвате, тази седмица сега около Великден няма да има чак толкова шашарма, нито ще тича наляво надясно да опъвам ластика и да пускам звука на линейката. Сядам и пробвам това. По тези прости точки. И ще видите какъв ще бъде резултат. Аз си предлагам сега една лека пауза, защото след това имаме завършване. Абе, ни на въпросите. Не, аз за пророчеството. Нищо не изпирясва. Достатъчно спонтанни се спонтанни. Също да имаме контрол да задаваме това, което ще сънуваме. Точно така. Да задаваме темата. Да бъде импровизация по темата. Има един текст от Чина.